5 мита за изучаването на английски език. Да, това още български не знае, английски ще ни учи. Това е изключително разпространено мнение, но ученето на един език по никакъв начин не пречи на ученето на друг език. Това е като да кажем, че детето не е научило математиката, български ли ще учи. Децата учат различна материя едновременно и да ви зададем една тайна, много хора не научават български, въпреки че никога не са учили английски. Първата дума беше на английски, каза мами. Никое знание не е излишно, но в бебешката възраст не можем да очакваме истинско разбиране на езика от децата. На този етап обучението е по-скоро пеене на песнички, гледане на филмчета, което всъщност всеки родител може да прави вкъщи. Уйди хората, и така или иначе ще го научи като порасне. Що си дават парите на вятъра? А сега си представете политическия ни елит и всички онези, които са учили английски, когато са пораснали. Научно доказано е, че език се учи по-лесно и по-ефективно в детска възраст. А и когато вече си научил един език, нищо не пречи да използваш времето си, за да научиш втори и трети или пък нещо друго, което ти е интересно. Да ти кажа, Тони като беше бременна, постоянно слушаше песен на английски и сега детето се говори прекрасно, дори от 1 до 10 без никакъв проблем. В това твърдение може и да има нещо вярно. Доказано е, че бебето чува през корема на майка си, може да разпознава гласове и звуци след това, но чак да се твърди, че разпознава език, определено е пресилено. Но той света се промени вече. Да учи руски, да учи китайски, какъв той е английски. Тук напълно ще се съгласим, че всеки език е богатство. За желаящите ние предлагаме и уроци по руски език, а сме работили също и с най-добрите специалисти по китайски. Така че ако имате такива интереси, заповядайте при нас. Заповядайте при нас В езикова школа Елеазар, където и стените говорят на английски.